Чувствате ли се неудобно, когато се погледнете в огледалото, заради бръчките и липсата на стегнатост на кожата? Искате ли отново да се радвате на сияйно и жизнено лице? Ако чувствате, че стареенето печели битката и не знаете как да я обърнете, останете с мен до края на това видео. Аз съм тук, за да ви помогна. Здравейте, казвам се Рената, дерматолог съм и всеки ден виждам пациенти, които са изправени пред същите естетични предизвикателства като вас. Разбирам точно как се чувствате и имам едно невероятно решение – CORALIFT. В това видео ще ви разкажа всичко за този революционен продукт и освен това ще споделя две важни предупреждения, за да се погрижите за здравето и парите си. На първо място, от съществено значение е да знаете, че CORALIFT се продава единствено на официалния си уебсайт. Оставил съм връзката в описанието, за да не попаднете на измамни сайтове, които могат да застрашат здравето ви и да ви накарат да загубите пари. Не рискувайте това, което е толкова важно за вас. CORALIFT е специализиран крем, предназначен за борба с видимите признаци на стареене на кожата. Неговата уникална формула, съставена от естествени съставки, действа ефективно за намаляване на бръчките и мимическите линии, подобрява стегнатостта и еластичността на кожата и й придава младежки и сияен вид. Този продукт се е превърнал в един от най-продаваните днес благодарение на 100% натуралния си състав и липсата на странични ефекти. Ако се чувствате смазани от стареенето, опитвали сте различни процедури без успех и сте готови за положителна промяна, CORALIFT е отговорът, който сте търсили. Прилагането на CORALIFT е много лесно и ще ви изненада с резултатите. Започнете, като почистите нежно лицето си с любимия си метод за почистване. След това нанесете крема по линиите на лицето си и внимателно го разпределете с върховете на пръстите си. За нула време ще започнете да забелязвате значителни промени. Кожата ви ще бъде по-стегната, без бръчки и изпълнена с жизненост. Ще се погледнете в огледалото и ще видите красивата жена, която винаги сте били, което ще ви помогне да възстановите самочувствието си и ще ви накара да се почувствате по-млади от всякога. Трябва обаче да сте много внимателни, само оригиналният Коралифт може да предложи всички тези предимства. Огромното търсене на този продукт е довело до появата на фалшификати. За да сте сигурни, че получавате истинския CORALIFT, купувайте само от официалния му уебсайт, връзката е в описанието на това видео. Фалшивите продукти са не само неефективни, но и могат да изложат здравето ви на риск. Ако все още се съмнявате в покупката, не се притеснявайте. CORALIFT предлага 3.0 дневна гаранция за връщане на парите. Ако по някаква причина не сте доволни, просто се свържете с отдела за обслужване на клиенти, за да ви бъде възстановена цялата сума. По този начин няма какво да губите. Важно е да действате бързо, защото търсенето на CORALIFT нараства. Хиляди хора по света вече се радват на впечатляващите му ефекти, а мнозина купуват по няколко бройки едновременно. Не забравяйте, че всяка година се произвеждат само 2000 единици, което означава, че вашите може да свършат, ако не действате скоро. Затова не се колебайте, посетете официалния уебсайт чрез връзката в описанието и си осигурете Коралифт, преди да е свършил. Сигурен съм, че този продукт ще промени живота ви. Надявам се, че това видео е било полезно за вас. Погрижете се за себе си и не забравяйте, красотата започва с увереност. До скоро!